Здравейте, Тико Хаджи, здравейте, Колего Речи. Хайде. Вчера, след като казах, че преговорите за съставяне на правителство между ЦДУ и СПД зациклят, изненадващо снощи лидерите на двете партии съобщиха, че са постигнали споразумение за съставяне на коалиционно правителство. Така че вече може да честитим новото правителство на Германия. Правителство между ЦДУ и СПД. Между тях има и една малка партийка, ЦСУ, но те, кажи речи, се водят една партия с ЦДУ. Та това ще е петата коалиция между двете партии в историята на Германия. И това правителство ще е 45-тото поред. Но ние дай да видим какви промени трябва да очакваме. Та първо, премахване на системата Бюргагелд и замяната й с Grundsicherung. Та знаеш, това са социалните помощи. Новата система горе-долу е същата, обаче в по-строг вариант. Та вече откажеш ли да работиш или откажеш оферта за работа, могат да ти спрат социалните помощи изцяло. До сега можеха да спират само до 30%. Второ, получаването на немско гражданство се усложнява. Преди няколко години бяха сменили системата и тези, които бяха живели 3 години в Германия, имаха право да кандидатстват за немски паспорт. Това вече се премахва и тези 3 години се връщат на 5, както беше преди. И през тези 5 години, в които си живял в Германия, не трябва да си получавал социални помощи. Трето, спира се хаосното приемане на беженци. И тъй отдавна го бяха затегнали, ама вече беше късно. Та сега хептен ги затягат. И онзи ден бъдещият канцлер на Германия Фридрих Мерц беше казал: ще приемаме само до 3200 бежанци годишно. И то само бежанци, които са ни пратени от ООН. А тези бежанци, които са получили отказ за убежище в Германия, ще се депортират в най-кратки срокове, а не както беше до сега след 5-6 години примерно. Знаеш, повечето, които извършиха престъпления, които газеха хората с коли или ръгаха хората с ножове, тези повечето престъпници бяха точно такива. Отказано им беше убежище в Германия, но те са продължавали да живеят тук още 5 години, 10 години. И никой не ги е търсил въобще. Пето, ще продължава контрол по границите на Германия. Шесто, искат спиране на привилегиите за украинските бежанци. Знаеш, те имат тези права таман като на немците. Даже може да са малко и над тях, когато става въпрос за помощи. А знаеш, от 2-3 дена насам се води икономическа война между Америка и Китай. Тръмп беше увеличил митата за китайските стоки, след това китайците отговориха, като увеличиха митата за американските. След което Тръмп каза: ако китайците не се откажат от това увеличение, аз ще увелича митата на 100%. И така направи. Лут е човекът. Увеличи ги митата на 104%. Обаче този път беше забравил, че насреща му не е Зеленски, Украйна. Китайците този път пак отвърнаха и увеличиха митата за американските стоки на 85%. След което Тръмп сигурно си каза: what the fuck, ама какво става? И късно с нощи даде изявление, в което каза: отлагам митата за китайците с 3 месеца. Ние ще седнем и ще си поговорим. Значи на лудия трябва да отговориш с луди маневри. Тръмп хептен му изпусна края. Миналата седмица през уикенда е имало 1200 протести в Америка срещу Тръмп. Американците и големите фирми казват: ние за това ли гласувахме? Тръмп ще ни батърди са, какво става? А знаеш какъв беше отговор на Apple? Тръмп ги беше призовал да се върнат в Америка и там да си произвеждат телефоните. От Apple му отговориха, че ако произвеждат телефоните в Америка, те нормално тогава ще струват между 50 и 60 хиляди долара за един телефон. Викат, в Индия на един работник ние дневно плащаме по 3-4 долара, докато в Америка трябва да плащаме по 200-300. Както и да е, това са американски дертове. Тръмп някой ден ще се вразуми, ама дано не е късно за Америка и за света като цяло. Както и да е, това беше набързо от мен. Исках само да ти кажа, че Германия вече си има ново правителство, а 100% новият канцлер ще ни е Фридрих Мерц. Желая ви лек ден, живи, здрави и до нови срещи!